Здравейте, приятели! Днес ще снимам първия си клип, в който той ще е на Modern Combat 5 Blackout. Ще изпълня първите две мисии. Надявам се да ви харесат. Клипа не случайно се казва самото начало, защото наистина съм в началото. Но ако продължавате да гледате поредицата, която ще направя, ще ви стане интересно и ще видите, че ставам все по-добър с всеки изминал ден. Ще правя, разбира се, и на други игри клипове, но за сега само на тази, защото други игри не мога да се сети, които може да предложите, като напишете коментар някакви други игри, които искате да снимам. И пишете, аз ще видя коя има най-много гласове и ще започна на нея. Но за сега надявам се тази да ви хареса. Ако искате, можете да се изтеглите от Google Play. От Google Play не е много, но когато се изтеглите в самото начало, трябва да се изтеглите повторно и тогава е 700 мегабайта. Около 1 гигабайт си запазете само за тази игра. Но казвам ви, че той няма да е напразно изхабен, след като тя е много хубава игра. Хубаво е на по-здравичък телефон или таблет, защото да ви е по-интересно. И за това е... Ето виждате, взимам тази ножица и я забивам във врата на този. Убих го. Сериозно, защото му спрях дихателната система му спрях. О, кил на го, този е много слаб кил. Там има много, които да убивам. Ето виждате ги. Много слаби килове правя нещо, защото съм с друга пушка, разбира се. Ето тази дано да стреля по-бързо. Ето, разбира се, стреля по-бързо. Даже го курсумирах в корема. Не ме било особено приятно. О, хедшот. Това беше добро. Този хедшот беше добър. Защото тази не тръгва. О, какво прави този тук? Още един хедшот. Трябва да отида сега там. Ето този го убих. И този го убих точно по пътя, докато се вървеше. Мултикил направих, който ми донесе 15 XP. Принципно носят по повече, но защото съм с друга пушка и тогава не ми носят толкова колкото трябва. Един мултикил носи 75 XP, а един кил 25. Хедшотът носи 50 по принципно, но тази пушка не ми осигурява това. Ето сега тя трябва да ми даде гривната, която трябва да я сложа, за да ми помага в другите мисии. Ето мина го това с 3 звезди. Виждате какво е трябвало да изпълня, за да го мина с 3 звезди. Ето виждате и какво спечелих. Тази игра е много зарибяваща. В началото му не се отказвайте, ако в началото сте слаби и ви се види трудна. Играйте я често и тогава ще ви стане лесна и ще минавате нива. После се отключват много силни оръжия, които могат сериозно да ви зарибят по тази игра, ако сте истински фенове на такива игри. Предлагам ви още и CS да се изтеглите, тя също е много хубава. Разбира се, по-хубава е от тази, но и тази не е за подценяване. Имах един много добър приятел и още си го имам, Ради се казва. Беше стигнал до 89-то ниво на тази игра, но си я изтри, не знам защо. Изтрил си я. Явно е искал така. Ето видите, сега си смених пушката, защото иначе не можех да почна. О, това е на забавен каданс, много го обичам. Не знам защо е на забавен каданс. Ще чакам кръвта да ми се отлее. Ето. Този го килнах. Не знам защо. Този много лесно пада. А онзи къде ми се крие? Все едно не го виждам.
Ето виждате, убих този, който трябва. Тук трябва да приклекна, защото онзи ме вижда. Но, какво си мисля, че аз не го виждам. Ето му го и крака. Не трябва да се оставя никога така крака, защото мога да го прострелям. О, сега не трябваше и това да прави. Хедшот. Много обичам, когато правя хедшот. Да се кефя. О, колко излезнаха от тук. Стреснаха ме. Но разбира се, не са много добрички. За да... О, този ще убие доктора, който трябва да го спася. Но аз го убих преди той да направи убийство. Въпреки че в тази изоставена болница не е много за подценяване. И може всеки да си прави убийства. Но твърде много гангстери са навлезнали в тази болница. Ето тръгваме. Аз трябва да ги спася, разбира се. Това е направено на тази игра. Падна въздуха. Докторите се борят. Не знам къде имат тези оръжия. Но все пак се борят. Отново направих хедшот. Тук трябва да взема нещо, което вижда дали наоколо има гангстери. Пускам го. Обезопасено е тук. Трябва да застрелям този пожарогасител, за да пусне газ и да отстрани огъня. Ето виждате къде има. Това ми показва. Но тук има стъкла, трудно ще ги убия. Все пак ги убих и тримата вече. И продължавам напред. Където не съм сигурен дали има. И тук има, ето го, един. Килнах го. О, тази колишка яко ще я ритна. О, взриви се. О, откъде се взе този пак? Се прави на акробат. Хедшот му направих. Не трябва да се правиш на акробат на Дуни Фруни. Разбира се, не си помисля, че защото каналът ми се казва така, аз си казвам също така. Аз казвам Дани, а не Дуни Фруни. О, не! Свършиха ми патроните. Това не е много хубаво. Трябва да убия някой да му взема неговите, защото нямам много. Този пистолет. Ето сега трябва да взема на някой пушката задължително. Сериозно? Те нали бяха с пушки, къде им отидаха? И аз не знам, но трябва да се върна. Ако трябва даже, трябва да се върна. Защото няма как с тази пушка да отстраня всички. Но ще се пробвам. Ето тук трябва да бутна всички. Виждате, минавам. Двама има. Трябва да успея с този пищак. Хедшот на единия му направих. На другия го килнах. И минавам мисията. За жалост с 2 звезди. Но това ми стига. Защото според мен се справих добре. Дано да са ви харесали тези 2 мисии, които минах на Modern Combat 5 Blackout. Ще правя, разбира се, още клипчета. Гледайте ги. И ако искате, се абонирайте за каналът ми. Ще се надявам. Довиждане, ще се видим в другият клип.